Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Както сте видяли от заглавието, предстои ни нещо наистина полезнено. Но гледайте и ще разберете, може пък да не е чак толкова. Ако желаете още трансформиращи състезания, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че правим и раздаване, линк към който ще може да откриете долу в описанието. Също така до вечера ще има стрим, отколко точно не мога да ви кажа, просто ще го пусна когато мога и така. Ако не сте се абонирали за стрим канала, линкче към него също ще откриете долу в коментарите или описанието. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Аре, кажеш ти нещо за началото на клипа, какво трябва да дрънкам? Това е края! Добре бе, какво ти искаш там го прави, семейно. Ай пали гумите и тихо. Да ги попалят, значи на червено. Помислих, че ги пръсна. Ако искаш следващия път, ще ги пръсна. Без това няма накъде по-назле да тръгне нещата. Всичко е ужас днес. Айде, успех! Е, любимото ми, мишката ми да не мога да се завърта. Е, кеф, устата ти! Как така не мога да се завърта? Ими не може! Чот съм минимизирал играта и сега нещо бъгва. Ами, good job. Трябва да минимизирам играта. Чай, някой тук да не се взяви, че... Гей, колко раз ще изпуснат пътя. Аз си играйте тази помия вие, бе. За втори път левкам, не ми се играй повече. Вчера ми е достатъчно и днеска да ме мъчи. Вчера пък кога си играл? Аз не съм бил тука. Абе, оня ден бе, сей ми едно кога е било. Иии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 и Мале, получих брутално нещо за офроуда, аутлауа! И да, обаче моторите, разбира се, са много по-ОП. Ами... Как дай, може? Дай! Мотора, добре, да, настигам ги. Не ги. Влез поне да ме гледаш. О! Катастрофираш, ми споделиш. Побърз съм! 240, айде, лека. Но, нали знаеш, късмета са на първия ще е отрицателен, така че... И двамата се удариха с моторите в стълбове. Аз в европейския сервер повече няма да вляза, ще игра само в американския, писна ми вече. Ааа, ще дойш ти на моето. Айде, буканьор. Добре, не е чак толкова зле. Но тия... Как може първите да са получили супер и спортна кола? Аз буканьор третия. Това е... Не знам. Пич, пред мене гледах как... И четвъртия е получил супер кола. Как мога да спектейтвам без да карам? Не знам. Ай, то тук пич е с супер и той е с супер. Да. Само аз, третия брат, изядох дървото. Какво караше? Буканьор. Баканьор, не буканьор. Пише у. О! Това не знам, какво е, но ми харесва. На английски няма звук. Аз го вкарвам в английския. Добре, разбрах. Българо-английски, нали знаеш? Мале, чакай, че тук щях да се завъртя. Пета позиция, мале, това как върти. Аза, какво газа, като не мога да спектейтвам, да седа на едно място ли? Няма как да ме спектейтвам. Я цъкни хоум бутона, би трябвало да има. Коми... Така... Астеро Парес, това трябва да е добро. Щом има Арес в името. Няма спектейт. Еми не знам. Така, добре, докопах се до първите трима. Оле, той е получил тая... Майко. Това на обиколки ли е? Не. Я да видим. Виждам те, насигам те. Оооо, брат, пак третия получи! Добре, станах трети, даде ми букук, четвъртия се! Аре 7B, или там каквото е! Аз получих чино! Какво е това, бе? Трансформ състезания. Оооо, брат! Ако не ми върне поне малко от късмет, аз може би ще спра да ги игра тия неща. Аз не, ще почвам се побъркам с всяко едно нещо. Ето, не трябва да си вкарваш нерви в него, ама... О, добре, има търси. Не мога, аз във всяко едно нещо, което правя, вкарвам нерви, това ми е проблем. А, той се разбил, тоя. Така. Ти ще разбиеш. Първия също се е разбил. Настигам по... О, първия...
Мале! Ало, Сабре ми даде. Първия пуч такова. Кемпър. Стария кемпър. Бавен. Сабрето на оффроуд, Василе. Не ми пука турбо, какво казва, ужасно. Аз излизам на пътя. А. И не е това. Хотринка е. Това е добро. Чай, спрати я сирени. Настигаме първия, който нямам идея с какво е. Малкото дюнче? Не. С какво си бе? Искам се да видя, ама то не мога да показва. Мале, даде ми Франкенштайн колата. Франкенштайнер. Аре, завърти се бе! Тук много се забавих заради това. То пич получи бързо такова, голямо. Втория. Бързо голямо. Да, бързо и голямо. Франкенштайн, завиването е от всякаква критика. Първия с какво е? Де да знам. Той то пич има доста голям късмет, май. Моджито, ако не това е името му. Това е името му. А, Entity Z! Entity! Ай, честито. Аз съм с Карбонизаре? Карбонизарето не е близо до Entity дори. Да, но пича се удря. Не, не, Entity то е супер бързо. Аз отивам да ви чакам на финиш. Добре. Дърпай знамето. Ние сме почти на края на 80-ти чекпоинт сме. Мале, това едва му го държах тука. Аз може би с добро каране може и да взема първото, не знам. Трансформ той получи нещо... Бавно. Чакай то крак, къде беше? Не е ли в Санди? Мил, мил, знак ли? Не! По-зле! Бокучийски камион. Още по-зле! Кади? Още по-зле! Е, какво по-зле от Кади? Ово ми радо следището грамадното. Бус! Транзит бус! Транзит буса не е толкова зле. Да бе, не! Трансформ, моля ти се, имай милост. Кокет ми даде, добре. Време е да мамим. Ох, чакай че. Пустах а не, това при тебе не съм аз, въобще Василе, въобще няма ти пусна слипстрим. О, мага, какво се случва? Васил, мами. Това дойде до тук. Ти си ебати животът. Какво правиш, бе? Разкарай се. Разказвам се. Ох, какво ще ми даде, я да видим. О! Мотор! Гири го той. Мале, той мотор обаче е дрифти. Аре, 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 аре. Добре, това състезание... Аз пускам слипстрим на изоставащите. Това състезание стана брутално, бих казал. Четвърти съм. А това джойнаха, ама... Да, финишът е пред нас. Много жалко, че няма съм в топ 3. Това е, натам ли сте били? Да. Последен трансформ, който е буквално преди финиша, монстър изкача. Опитва се да ми вземе четвъртата позиция. Не му се получава, обаче много важен последен трансформ. Питах се айде, стига бе! Два пъти ми го дава! Не! Монстър е, помогни ми! Помогни ми! Четвърти! Боже господи! Нямам думи! Два буса в едно състезание. Това няма кой да го бие, казвам ти. Дано има завой. Ох, магистрала. Моя да е, защото не съм яв ми такът лигите в момента, защото нямам търпение да отида в кухнята. И да ти се чува. Какво ядеш? Какво ти има? Сигурно китайско, не съм гледал. Да. Това ще е бая дълго. Ако ядеш по три пъти на седмица китайско, няма да ти е много... А е това защо прилича на... Това е една от най-добрите форми. Да. Имаше една по-добра обаче. О, не. Бегаш ли от мен, за да ти дам сандвич? Пали гумите, айде. Нали камника ще мърда всъщност? Опа, някой си ги пръсна. Това, че няма. Грейт. Ти какво взе в крайна сметка? Фантом. А, добре. Аз мога да го управлявам. Въпросът е да не ми пуснете слипстрим на най-тъпото място. Сега даже аз ще трябва да я блъсна, защото ако
че изгубя време. Знаеш ли, най-напред. Да. Он е точно на завоя, ще имам слив стрим. Аз ще няма да забия спирачки на завоя, ще поема стената. Ти си... изнаглял. Поех стената и се завих най-бързо, ама да сам я настигнаха за слив стрим. Да. Здравей, монстре. Но не, не ми пускат, аз съм зад някакъв бе, брат. Какво е чао, това? Чао, монстре. Сега, кога я ще взема слив стрим? С 240. Вдигна това чудо. Ето ги. Чао, Васе. Мизерник такъв, добре народ и даде са... А, какво направи Александър? Аз съм първи. А, майната ти бурит. Айде вече не си първи. Той аз не съм с най-доброто. Де, о, не, също това е спортно. Пич, омага, мога да оценя с буритото, защото съм зад супер кола, която ми пуска и се движа с 230 с бурито. И сега ще няма да вземеш завор, нали знаеш? Имам антинева, брат. Имам антинева. Целата е жули. Боже господи, вързия така, аз за коя жура ще се обърна. Е, ти трябва да знаеш как да поемеш. Аз не поемам. Добре, това бурито не ми се отразява толкова зле, виждам и смяната, така че не изостанах толкова много. Даже да. Маско едва ме изпревари накрая. Ай, аз съм джиджи. А, няма, назад. Ай, ти ли я? Радвам се за те. Аз съм ти и от Лидите Трък. Защо те следвам? А, не можа да минеш ли? Виж ме. Ами аз получих най-бавното нещо. Защо трябва да заобикаляш, помисли си, че нещо са блокирали, затова тръгна след тебе и някъде на камера ми, понеже е по-нисък, не можа да прескоча. Ами, моето е буквално до земята. О, брат, ама ти си избързо! Кирдив. Брикейт, нали? Да. Мизерник. Няма спирачка. То пък не трябва да обикаляваме, там няма как да стигнеш. Шменгил. Не! Познай какво, обърнах се. Помощ! Здрав. Здрав. Не бе брат, е, това е джиджи. Много го напънах, то си ми да, още едно състезание. Много бързо го говориш. 36-ти. Ако не ми даде МК2, всъщност знаеш какво? Знаеш, първият тук напреде, че 3 МК2 ти даде, няма да успееш да направиш нищо. Знам, но все пак, никога не се предаваме. Да видиме. Докъде ще изкараме с тази 32-а позиция, дето бях. Пуснете ми 62 слипстрима, бе. Животни. Оле, оле, тук е бърз яростни Токио Дрифт. Това е супер зафрон. Най-накрая 811-ка. И то направата. Айде, джиджи. Браво, монстъра ще дръпне. А, да, да, няма права да има. Ще продължаваме на оффрода, нищо няма да дръпне. Добре, супер. Куре, не чак толкова напред. Мисля, че излизаме тъмън, бе, брат. Сега ще се движа с посредствена скорост. Да, а така, кога не е направена да завива. Айто тебе, ти си пред мене даже. Дръпнахме с 10 позиции. Оп. Айде автобус. Получил то. О, ай... добре, продължаваме с супер колите. Даже още по-добра. GP1-то. Излизаме сега направо. Давай, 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 излез чочко. И зад мен ли си? Да. То със следното, що се движи с 12, бе, брат? Не знам. Оп. Монстър е в топ 10 сме. Виждам. Има време, давай. Дал съм. Моля ти се, игра. Добре. О, от това, бе. Добре, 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 добре. Не се оплаквам. Въпросът е, че има и по-бързи. Към Гроув. Как си толкова бърз с тази глука? Това е GT-то. Тази глука е много бърза. Ай, това не се чупи! Не! Добре ли? Да, исках да скъси, обаче това не се чупи. Никога не чупи, никога не скъсяме. Просто карай си по пистата, а ако караш добре, тя пред тебе ще сгафят със сигурност. Даде ми ужасно нещо, дори 300. Ууу, парая! Най-настина. Аз с този брат, защо винаги като съм пред тебе и ти дава нещо толкова добро, че няма как да не ме изпреваш. Ето виждам втория.
И третия. Браво, че ги виждаш, и мене ме виждаш. Да, то е, ти си тук. Да, със това мога коптор, как да не съм тук. Добре, че не мога караш. Въкни, напрегнат съм. Брат, това поднася като животно, не мога го контролираш. И там го овладях на този завой. Естияр! Мале! А па йок ти, брале! Така, първия къде? Между другото няма и помен от първия. Първия беше взел нещо, май опресор беше взел по едно време. Аз понеже съм спойл и почвам да дрифта на завоите, защото се отказах от състезанието. Добре. Оп. А той е завършил! Да, не, пича взел опресор. Ай, тука някакъв мотор ме скъса. Никога не мога да остана в с добри кои само. Просто не. А не, завършил, ето го пред мене. Фиги лафия. Колко още има? Много. Мале, дано е малко. Всъщност има много малко, защото аз съм назад. Даде ми новак, сега ли реши да ми го дадеш? Вече се дъжка чулка. Има трансформ, да се надяваме на нещо лошо за него. Бая време е вече това състезание. А, бе, давай, я давай, си... Давай, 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 давай. Амон те настигна, бе, брат. Ратлоудър е тоя. Не знам колко е бърз Ратлоудъра, ама... Аз не си следвам собствените съвети. Казвам ти, не би и не скъсявай. Аз точно това правя. Мале, това как дрифти... Няма игра. Ако карам по лините, ще го спреваря. О, получи скрамджет! Това между другото може да те настигне. Аз съм зад първия. Ма да, ама то един зад вас има скрамджет. Смяна! Познай! Познай! Не, превари го! Първи съм! Първи съм преди фанала с... Преди финала с Парагон! Фани фанала! GG! Първи съм! Хайде! Мачкай! Уу! Искам офроуд. Какво се случва? Ау! Не, няма офроуд. Е, той е за две пеки. Това може би е най-лошо избор на кое, което сме правили в началото някога. Нищо най-грешната да... претенка. Оу, само на асфалт. Боже мой! И... Как асфалт, бе? Има и доста офроуд. Добре, това е там... офроуд, ама не повечето офроуд. Надявах се да е повечето. Бум, бум, бум. И нали знаеш, всякато ми даде нещо бавно на магистралата... Васе, ти ме викна да направим две три състезания. Всички знаем, че са 10. Аре де, моля, много се надявам някой ден да махна тоя бърнал, защото е толкова неприятен да го правя. Има хора, които си пукат гумите на него. Какво ти пуха? Ти без това ще... Аз съм толкова напред сравнение с някой. Да, аз съм почти най-отзад. Но ти видях хибото напред. Да. Няма колко хора ще... Мале, това колко е бавно нашето монстре. Колко е бавно! Аз съм добре, бе. Аз наваксах. Аз съм в слипстрима. И аз добре, че има слипстрим. Ай, бани. Е, вот така е много бавен на топ спид. Аз съм ти казвам. Смяна. Е, да ще ме спина. Здравей. Айде, честито, монстре! Аз получих много добра кола. Ти какво си? Аванч. Ван, но не, не. Прости ми неуважителното изпреварване, но просто съм с много по-добра кола от тебе. Къде си ти, бе? Първи. Аз даже бях не ти видях. Докато не ударих стълб! Що отделях назад да те видя къв си щит. И буквално ударих стълб. Някой получи виджиланте. И се завъртя. Виж го, виж го, виж го. Е, как да, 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 да. Аз и още един пич тук сме с ванчета и плачем. Пича се завъртя и веднага ме настигна. Буквално следно нищо му не му беше ставало. Аз за това ти казах. Скила има значение до такава степен, че на другия колата му просто да е по-бавна. Ти като си по-бърза кола и... Знай, мен получи... Получи скранджет, аз получих... Някакво такси, брат, не знам какво е това. Аз продължавам с перфектният късмет. Покараш. Кавалкейт. Ясно се срещу подобно. Всичко живо ме минава.
Едва вдигам 110, аз съм с джип. Добре, защо? Защо съм джип и съм по-бавен от... Вас аз ти предлагам следващото състезание да направим такъв съюз за слипстрим, иначе не става. Той така няма да стане. Ало, това е гадния завой, гадният рибърник. Да. Е, повечето май го изтърваха. Да, някакъв човек го изтърваха. Омага, пет човека ги видя как се обръщаха да го вземат. Да се обръщат? Къде е трансформа? Не, аз още карам с мотокулта. Значи... Как на селото е? Моля! Тук е селото. Абе, гаден моторист, разкарай се! Аз не те знам къде си. Брат, всеки път този завой го прецаквам. Не мога да разбера как да го направя. Аз да не съм на конкурс по лоши коли! Какво? Лимузина! Поне е бързата. Да, бързата е, адмирала. Е, бързата лимузина е бърза. Да. Ако е бронираната обаче. Не е бронирана. Иначе е бавна. И е хлъзгава. Бронираната е стабилна и бърза. Но проблема е само дължината. О, курума на катеренето. Има много бърза смяна, но после има... Вигиланте на катеренето, мерси. Получи вигиланте? Да. Това не мога го караш тук. Нито мога да му дам буст, нито да го управлявам хубаво. А, ти си зад мене. Е, това е един маркет. Ако настигаш курума с вигилантето е добре. Знаеш колко трайхардам за това нещо? Ще скачаш ли? Ще скачам. Аз не трябваше, прескочих го. Аз забавих нарочно, защото... Пусаха ми слипстрим, човек. Не, аз нямаше го прескочил, но ми пусаха слип. Свърши ти доброто време. Да. Кво за е? Метеор супер. Аз ех клас Сигма наречена. Много добро е. Само ред не прилича, че я кара Сигма, защото е много грозно. Чакай, че това нещо се върти на умряло. Братка, какво по дяволите? Мале, това е много леко. Как съм в топ 4? Извинявай, карам като човек без никакво понятие за пистата. Така, и аз съм близо до вас. Няма да познаеш. Любимото ми ги прави. Муле! Да, Мюле. Аз нямам състезание без Мюле. Не, защо? Губите на тая кола, човек. Просто като се и отвън и се спира. От всяко нещо, което докосне и се завърта. Ама съм отрани всякъде, бе. С Мил ще направя по-добра обиколка, бе. Млъкни! Проблемът е, че се спира. О, добре. Може би имам късмет в момента. О! Започнахме лошо, но... SM7. Нямам идея какво е това. Мерцедес, супер кола. Ма не знам как беше прямния живот. То дет няма стъкло отпред. Аха! Ами аз съм с 211 без слипстрим на магистралата. Аз съм на 210 без слипстрим, значи сме с еднакви топ спидове, ама сега намерих слипстрим. Ами аз не мога все още да намеря. Мен ме ролбакна. Е, защо съм завъл директно зад него и не ми пуска слипстрим? Няма лойка тая игра, what the fuck? Ела. Топ 4, вече сме към края на състезанието. Какво получи? Hot Ring Everon. Не е зле. Ми можеш и по-добре. Получих Trash Master. Ау, GG. Брат, поставане, камионите е... Защо? Така? Давай. Бич, не мога си тук уважава, ти си много умен. Оле, офро, най-ме издразни, като видя някой с бавна кола. Виждаме, че ясно с бавна кола и не ми пуска слипстрим, за да дърпаме двамата. А пречи. Мале, как? Не, точно преди финиша! Четвърти! Z-Type, не можа да ми го дадеш направо тази Z-Type, а игра? Добре, скандални състезания, наистина, но бяха брутални. Надявам се да са ви харесали. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми Axtroy. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!